По традиция Старопрестолната Алма Матер отвори врати, за да отговори на въпросите на кандидат-студенти от цялата страна. В аулата на университета те бяха приветствани от ректора професор Пламен Легоступ. Традиционната инициатива предоставя възможност на зрелостниците да получат информацията, която ги интересува. За 50 годишните традиции в образованието на Старопрестолната Алма Матер говори в своето приветствие лично ректорът на висшето учебно заведение. Трябва да знаете, че Великотърновския университет Свети Кирил и Методий не дава дипломи. Той дава знание и на базата на това знание вие получавате качествена диплома, която ви отваря вратите и в България, и по света. Доцент Петко Петков, заместник-ректор на университета, запозна кандидат-студентите с възможностите, които кандидат-студентската кампания на Великотърновския университет им предлага. От тази година е факт и онлайн кандидатстването по интернет, което улеснява зрелостниците. Срещата ни тук е за това от първа ръка да получите необходимата информация и това, което ви интересува като въпроси, да зададете и да получите отговор. За това тук са представителите на всички факултети на университета, и то хора от ръководството или хора с опит, които могат да ви отговорят на конкретни въпроси. В информационни центрове кандидат-студентите се срещнаха с представители на факултетите на Великотърновския университет. Там те получиха отговорите на въпросите, които ги вълнуват. Денят на отворените врати помогна на кандидат-студентите да направят своят избор. Те споделиха с нас, че информацията, която са получили, е изчерпателна. Голям брой от кандидат-студентите ще се възползват от възможността за онлайн кандидатстване. Доволен ли сте от отворените врати на Великотърновския университет? Да, доволен съм, беше много интересно и мисля да кандидатствам тук, така че това ми помогна. Да, получих информацията, която ми е необходима и доволна съм, да. Много съм доволна, обясняват хубаво, филма беше супер, много неща разбрах. Аз съм доста отдалеко и съм сплатил пътя да мога да кандидатствам в този университет. Бихте ли се възползвали от възможността за онлайн кандидатстване? Да, според мен това е много добра възможност, защото се улеснява кандидатстването и просто става по-бързо. Също така мисля да кандидатствам, тъй като нямам възможност да идвам толкова често тук, понеже съм от друг град. Инициативата Ден на отворените врати предоставя възможност на кандидат-студентите на място да се запознаят с университета и условията за кандидатстване. Прием по 60 специалности ще обяви Великотърновския университет тази учебна година. Ще се кандидатства с изпити, тестове или чрез оценките от държавни зрелостни изпити. Предварителната изпитна сесия ще бъде през месец април, а редовната през юли.